Лъки, България. В 1878 в Средните Родопи се организира така нареченият Сентлеровски бунт. По името на Станислав Сентлер, английски военен, минал на турска служба и организирал бунтове с цел ревизиране на Сан-Стефанския мирен договор. Тогава една част от жителите на опожареното село Дряново се заселили на друго място под формата на махала в местността, която отначало наричали Въпи, в длъбнато място, а по-късно Станкова лъка, по името на собственика на земята. Впоследствие махалата била наречена Лъки. Лъки наричат ниско място край река. В по-тесен смисъл, според Димитър Георгиев Даков, мокро заблатено пасище Морава. След развитието на Родопи в района, в 1960 Лъки е признат за населено място село, а в 1969 село Лъки е обявено за град.